Шафин ти разголена, а гуди страшен удар от волена бол. Левски вкарва гол. Левски рок-н-рол. Левски рок-н-рол. Левски вкарва гол. Здравейте и добре дошли отново. Това е Трибуна Левски, аз съм Калоян, а любимия син Тим завърши 2 на 2 с Ботев Пловдив на Герена. За пореден път напълно аристократично не се възползвахме от грешките на нашите противници, които загубиха точки. Можеше да се доближим до топ 6 или топ 7, но това не се случи. Не го правим за първи път да не се възползваме от грешките на нашите опоненти. Някои от проблемите за Левски започнаха още преди началото на матча, като Рерас се контузи още на загравката, което наложи да бъде заменен от Патрик Габриел Галчев. Дали по тази или по друга причина защитата ни беше под всякаква критика още от самото начало. Вкараха ни го в 16-та минута, а имаше още поне 3-4 положения, при които се виждаше абсолютно липса на комуникация и на концентрация в защитниците. А сякаш това беше напълно нова защита, сякаш това им е първия матч. Включително Ребин Солака, който беше може би най-стабилният в защита още от времето на контролите по време на зимната подготовка. Особено той направи доста фрапантни грешки още в началото, едната от които ни косваше и гола. Започнахме без зъбо, по мое мнение, слабо, без желанието, със сигурност липсваше енергията и желанието от мача с Берое. Ако не се лъжа, първото положение за нас беше някъде около 26-та минута, когато Райнов отправи удар с глава, но той излезе в фаулт. За пореден матч ми прави впечатление центриранията, т.е. липсата им. Или липсата на нормални такива. Или са твърде къси, или твърде дълги излизат в тъч. Тоест ние опропастяваме половината или повече от половината от атаките си, само защото след добро взаимодействие по фланга няма кой да центрира топката. Все пак в 33-та минута много добро нахлуване на Юруков. Пас към Робърта, той се обърна рязко и в далечния гъл с много добър удар изравни за 1-1. След това в 39-та минута юношата на Левски Мартин Петков беше изведен много добре от дясно и с силен премерен удар в близкия гъл. Не остави никакви шансове на вратаря на Ботев Пловдив и по този начин стигнахме до пълен отбрат и поведохме с 2-1. Гола, който вкара Мартин, беше един от ония, дето ти идва да станеш и да викнеш: «Донеси я тая, бе!» През второто по време изравнителния гол на Ботев дойде след грешка на Галчев, който не изчисти топката по най-добрия начин. Той беше близко до тъча и я върна към центъра на терена, което е много грешно. Топката винаги трябва да се чисти под тъч линията максимално далече. Може да дадем тази грешка на липсата на опит. Със сигурност Галчев не е проблема, че Левски не спечели този матч. Но все пак той направи грешката при гола, след което останалите защитници не успяха да изчистят също топката и се стигна до 2 на 2 след нов гол на Атанас Илиев от Ботев. В 81-та минута Робърта изпусна много чисто положение, което можеше да спечели матча, но в края на матча имаше шанси да го загубим, след като Ботев просто не оцелиха вратата при едно много чисто положение. Мисля, че това беше някъде от 91-та-2-та минута, т.е. вече в продължението на матча. Оценките, които колегите от Герена БГ поставиха на футболистите на Левски са: Звонимир Миколич с 5.8, Патрик Галчев с 6.2, Ребин Солака 4, Начо Монсалве 4.6, Ивайло Найденов 4.2, Мартин Райнов 6.5, Симеон Славчев 5.4, Илия Юруков 5.9, Здравко Димитров с 4.1, Мартин Петков с най-висока оценка 7.2 и Найджо Робърта 7.0. Но Найджо Робърта е избран за играч на матча за пореден път от читателите на Герена.bg. За пълен анализ за представянето на футболиста на Левски един по един може да посетите Герена.bg. Искаше ми се да повторим представянето от матча с Берое най-малко като желание на играчите за победа. За съжаление това не се случи, ще видим какво ще стане в следващия матч. Много ми се иска това да се промени и отново да видим друг Левски в следващия матч в Враца срещу Ботев, който ще се изиграе на 13 март, събота от 4.30. И така, за съжаление, не се възползвахме от шанса да се доближиме до 7-я Черноморе и за сега оставаме на 4 точки от тях. Благодаря ви, че отново бяхте с нас и изгледахте това видео до края. Абонирайте се за канала, до следващия път и само Левски!